Да, ние обичаме хората с различна сексуална ориентация като човешки същества, точно толкова, колкото всеки друг човек. Но това, че те обичам и те уважавам, не означава, че трябва да се съгласявам. Нали? Както аз не те насилвам да идваш в църквата или да слушаш моите проповеди, или да си съгласен с моята гледна точка, така и ти не можеш да насилваш твоята гледна точка. Особено когато твоята гледна точка има логическа грешка в нея. И знам, че в България това не е набрало толкова скорост и част от проповедта и начина, по който ние изграждаме семейства е за това, защото днес има западни страни, в които четях за един човек наскоро. Той се чувства, че е роден сляп, но той има перфектно зрение. И отива в болницата да му махнат очите, за да бъде това, което чувства. Сега, това трябва да е абсолютно нелегално. То трябва да е забранено. Тези хора трябва да го лекуват. Той явно има психическо разстройство. Но днес ние живеем в свят, в който ако ти кажеш, че се чувстваш така, отидеш в болницата, ти вадат очите. Либерализма е новата версия на комунизма. Държавата и големия брат решава за човека, а не неговото собствено семейство, неговата собствена воля или неговата вяра. Това, което църквата и проповедниците са правили за света, продължение на хилядолетия, за да стигнат до това, което е, сега искат да махнат църквата и проповедниците от света, за да станат те църквата и проповедниците. Църквата на либералите, църквата на онези, които позволяват на човечеството да се саморазрушава. И тази проповед е много важна, защото ако ние като християни нямаме ясен мироглед за това какво изповядваме ние също подлежим на объркване. Днес в една от любимите ми страни по целия свят, Швеция, е огромен диалог между църквите дали да ръкополагат хомосексуални свещеници. Огромен диалог е дали да ги бракосъчетават. Какво вау? Преди една година папа Франциск публично се изяви, че искат да благославят двойки, които са от един и същи пол. За това не сме католици. Защото папата може утре да реши да се покланяме на дявола. Има само едно безпогрешно, вечно истинно слово и то е Божието Слово. И нека да ви кажа нещо. Нека да ви кажа нещо, за да може да го разберете много добре. Когато Бог казва, викам цялата природа за свидетели, Той ви казва, че всеки път, когато вие вземате решения против естеството си и против това, което знаете, че е правилно, Бог няма нужда да ви съди. Вселената ви съди. Няма нужда Бог да ви съди. Вселената ви съди. Когато ти нарушаваш Божиите принципи, вземаш решение да нарушиш Божиите принципи, всъщност Бог не стои с една бухалка да те бие по главата. Той просто казва, окей, нека видим сега какво ще стане. Скачаш от 20 метра и тръгваш надолу, не тръгваш нагоре. Чупиш си краката, не можеш да ходиш. Бог не те е осъдил, Бог не ти е счупил краката. Просто ти си решил, че можеш да правиш нещо, което върви срещу естеството на природата и въпреки това да си окей. Някой ми казва, за всички тези учения, за всички тези светски неща, за всички тези дори New Age неща, които някои християни са прихванали и проповядват, и просто ги поглеждаш, съпоставяш ги с думите на Исус и ти виждаш как това нещо, модела, просто всичко, което трябва да направиш е да си представиш този модел на избори, докъде ще отиде. Защото ако нещо е криво в началото, ще бъде криво в края. И то не е малко криво, а много криво. Така че, говориме за теб сега, нали? Може ли да говорим за теб малко, за да се чувстваш добре?
Когато ти вземаш решения за твоя живот, и тук не говорим за малките неща, защото малките неща, каквото и да избереш, се тая. Нали? Ако съпоставиме две добри опции, даже не дойде много да се чудиш за малките неща. Нали? Дали ще е шомга или пастърва, няма да ти промени живота. Тук ли сте хора? Да. Едно добро упражнение, което ви препоръчвам да правите е колко ще повлияе това на моето щастие и здраве след няколко седмици. Ако въобще няма значение, не си бийте главата в стената за това. Нали? Дали да сложа розовата риза или светло-синята? Стига вече, половин час стоиш и се чудиш. И това, което всъщност това чудене ти причинява, за което Исус каза, не се тревожете, не мислете за тия неща. Не за да ходите голи, а просто за да не, целият ви живот да не се върти около малките решения. Защото ако целият ви живот се върти около малките решения, вие имате такова нещо като волеви капацитет. Мога ли да го обясна? Тоест, аз мога да използвам моята воля да прави избори като един мускул до определени повторения. Мисля, че са около 35 000 съзнателни и несъзнателни избора, които човек прави на ден. Значи ти решаваш през цялото време нещо. Дали да влезе от тук или от там, да седне на този стол или на другия стол. Това са кой или друго сако. Ти си машина за селекция. И колкото повече малки селекции правиш за незначителни неща, толкова повече този мускул се изморява с нещата, които нямат значение. И после, когато дойде момента, в който трябва да направиш важното решение, ти нямаш волева сила да го отстояваш, защото си се занимавал с глупости. Тоест ти трябва да тренираш твоята воля, но не трябва да претренираш твоята воля. Някой казва, къде е баланса? Няма баланс, такова нещо не съществува. Няма я думата в Библията. Но Бог ни даде принципи. Погледнете ме. Половината ви тревоги имат в Библията ясно указание как да действаш в такава ситуация. Ако вместо тогава да се чудите какво да изберете, просто следвате Божието Слово, ще имате сила и водителство за другата половина, които не са написани. Проблема на човешката природа е, че ние искаме... Аз работя с лидери от 15 годишен. Значи казвам му, моля да направи това. И той казва, ама аз си мислих дали не е по-добре. Не, ти не разбираш. Аз вече съм помислил за това. Мислил съм много часове, учил съм, пробвал съм, знам, имам опит и ти казвам, направи това. Ама аз, знаеш ли, аз мисля нещо друго. Или любимото ми. Какво да направим с това? И се казвам, ти какво мислиш? Ами исках да те питам. Не, защо ме питаш? Това е в твоята отговорност. Ти искаш да питаш за нещата, които са в твоята отговорност, за да бягаш от отговорност. И искаш да налагаш твоето мнение за нещата, които другия човек знае по-добре, защото имаш голямо его. Не, има неща, които са описани в Библията. Нека ги следваме. Ще пробвам този сектор, тези трябваше да кажа да мине. Има неща, които са написани в Библията. Нека ги следваме. Нека да не се опитваме да измислим нещо друго там. Нека да не се опитваме да казваме на Библията да казва нещо друго. Нека просто приемем, че Бог, който е създател на всичко видимо и невидимо, знае по-добре от нас. Неща, които Той е продиктувал, неща, които природата е продиктувал, нека да ги разберем за такива каквито са. И нека да използваме нашите избори, хайде хора, говорете ми, нашите селекции за нещата, които имат значение. Какво ви преподавам всъщност? Преподавам ви за стратегия. Стратегия за това как да вземаш решения. Защото ако нямаш стратегия как да вземаш решения, ще бъдеш две неща. Номер едно, ще бъдеш нещастен. Защото когато човек се чувства като че няма избор, се чувства нещастен. Не знам дали ме следвате внимателно. И това е правено изследване в толкова много случаи.
че едно от нещата, които прави хора щастливи дори на работното място, е, че идеята е дошла от тях. Ма тя идеята винаги е била там. Идеята е била в главата на ръководителя. Той ги е водил постепенно към тази идея. Но в момента, в който Ваньо си дигна ръката и каже, аз мисля, че трябва да направим така. И някой му каже, това е много добра идея. О, той вече е щастлив. Защото той има усещането за свободна воля. Усещането за свободна воля прави хората щастливи. Затова аз не съм виждал щастлив детерминист. Всички тия хора, които говорят, че няма Бог, няма свободна воля, ние сме просто едни машинки, които тук... Аз не съм виждал щастливи от тях. Не съм ги виждал усмихнати. Те са винаги едни мизерни, едни атеисти, сериозни. Обичайно имат очила, но никога не са красиви и стилни очилата им. Приличат на някакви тия лошите професори от филмите, които накрая искат да унищожат целия свят. Но не са щастливи. Не са щастливи, защото ако махнеш дори идеята, че ти имаш свобода и свободна воля, човекът става нещастен. И второто нещо, което се случва, когато хората не се чувстват като че имат свободна воля или имат избор, е, че те започват да стават непродуктивни. Сега, защо хората не отиват на изборите в България? Защото се чувстват като че нямат контрол. Мога ли да преподавам истината? Да. И когато един човек се чувства като че той няма контрол, всъщност механизма на избора е изгубен. Защото избора кара хората да се чувстват малко в повече в контрол. Защо ти си мислила тая сутрин половин час дали тая рокля или другата? Защото по този начин ти си казваш, ето, аз не съм в контрол на мъжа ми, не съм в контрол на нищо, но съм в контрол на каква рокля ще си сложа. Изборът ти дава усещането за контрол. И това не е нещо непременно негативно, защото контрола, колкото и да е натоварена думата с негативи, всъщност контрол може да бъде нещо много добро. Бог ни даде контрол над материята. Той ни даде отговорност. И нашето абдикиране от тази отговорност не е правилното решение. Когато решиш да не избираш, предаваш твоята свободна воля на Луцифер. Не ме чухте днес. Когато има нещо важно пред теб и ти решиш, аз просто няма да избирам, всъщност ти решаваш да абдикираш от твоята отговорност да направиш избор. Изборите плашат хората. Тук ли сте днес? Ако трябваше да сложа заглавие на тази проповед, може би щях да го кръста на кръстопът. Защото когато ние имаме селекция да направим избор, ние се чувстваме като че сме на един кръстопът. И сега се чудиме, наляво ли сме, надясно ли сме. Случвало ли ви се да пътувате на някъде и Google Maps да не знае пътя? Случвало ли ви се ситуация, в която сте тръгнали на някъде и Google Maps ви казва, тук е пътя и вие стигате до там и просто няма път? Тогава, пастор Тери, трябва да направите селекция. Защото Google Maps ви води в грешния път. И ако вие не направите селекция, нямате право да се сърдите на мъжа ви, който е направил селекцията. И ви е пратил в шеста глуха. Да, реален пример е. Когато сме поставени пред избор неочаквано, но нямаме стратегия за вземане на решения, сме обречени да вземем решения по трите най-лоши начина. Запишете си го. Първият начин, по който хората вземат решение, и ние ще говорим за интуиция и как да бъдеш воден от Бог в твоите решения, но по-късен етап. 90% от хората, когато нямат стратегия за това как да направят избор, вземат избор от своята травма.
Травмата диктува техните действия и техните мисли и това, което да направят. Затова трябва да имаш стратегия. И затова ви преподавам стратегии и ще ви науча в тази поредица как един вярващ човек трябва да взема решение в живота си. Защото един ден всички ние ще застанем пред Исус Христос. И Исус Христос ще ни попита какво направи ти с най-прекрасния подарък, който ти дадох, именно твоята свободна воля. Аз ти го дадох. Абдикира ли? Използва ли я погрешно? Или използва твоята свободна воля в правилната посока? Това ще бъде много интересен момент за нас. И в този момент ние се надяваме само на едни кратки изречения, в които Господ да ни каже: добри и верни слуго, влез в почивката на своя Господар. Защото тогава Исус може и да ни отхвърли. Помнете, че ако Исус ни отхвърли в последния ден, не е защото Той е решил вместо нас, а защото ние не сме решили за Него. Изборът е толкова важен, че Бог не може да те спаси, ако ти не приемеш опцията спасение. Ама може да те кръстиме не като бебе, ами докато си в утробата на майка ти, теб и майка ти може да ви кръстиме. И да те наричаме християнин през целият ти живот, но ако ти не избереш Исус, ти няма да станеш това, което не можеш да избереш. Не можеш да се превърнеш в нещо, което не можеш да избереш. Затова избора е свързан с идентичност. И затова, когато човек не взема време да помисли каква е моята стратегия за вземане на решение. Поставен съм в дилема в живота ми. Как го правя? И ние ще стигнем до там. Но първо искам да се размислите. Може ли да се размислите? Да. Това, което става е, че веднага травмите се включват. И сега ти си поставен в ситуация, в която има невероятна възможност, която Бог иска да ти даде. Но понеже ти нямаш стратегия за вземане на решения, автоматичните начини за вземане на решения се включват. И автоматичните начини за вземане на решения са свързани с травма, запишете си, свързани са с емоцията, която изпитваш в момента. Така ли е? Говорете ми. Тоест, взимаме решение от травмите си, взимаме решение от емоциите си. И най-любимото ми. Взимаме решения от моментните си желания. Колко от вас ви се е случвало да пожелаете нещо, което сте знаели с всяка клетка на своето същество, че е грешно? Тези, които не дигате ръка, сте най-големите грешници в тази църква. Мога ли да отида по-далеч? Колко от вас сте били в ситуация, в която сте желаяли това нещо, което сте знаели с всяка клетка в тялото си и в съществото си, че е неправилно и ще ви навреди, и въпреки това сте го правили? Нарича се грях. Не е грешка. Психолозите могат да го наричат грешка, проповедниците го наричаме грях. Не е едно и също. Като сладолед и сорбе. Защо тогава го правиш? Защо си казваш: няма да го ям това пеперони с двойно сирене? В името на Исус. И после идва сервитьора и преди да го осъзнаеш, казваш: пеперони с двойно сирене. И дай си казваш: аз няма да го изям цялото, ще го разделя. След малко идва, почва ти мириш и казваш: о, шакараба, сандараба. Пей алилуя на Христа. И след това се чувстваш супер зле. И това е за нещо забавно, но за съжаление, понякога това се случва и за нещо трагично в живота ни. Никой не се събужда една сутрин и си каже: днес ще си съсипа цялата кариера. Да.
Никой не си пише в дневник на успеха сутрин: главната ми цел днес е да се проваля напълно. Никой не си казва: резолюцията ми за тази година е да си съсипа всички важни взаимоотношения в живота. Но хората го правят всеки ден. И го правят всеки ден, защото нямат стратегия за вземане на решения. И когато нямаш стратегия за вземане на решения, си оставен на милостта на тези три неща. На твоята травма, тя е безмилостна. Колко от вас го знаят, кажи аз. Какво е травма, пасторе? Травма е когато реагираш ненормално. Безпричинно. Нещо вътре в тебе те боли от някога преди. И поставен в някаква ситуация, ти можеш да вземеш най-грешните решения, ако част от този спомен е активиран в теб. Един велик футболист, световна звезда, имаше интервю с Пирс Морган. Му разказваше как, понеже идва от Сърбия, израснал в Швеция, толкова години е живял в мизерия и в недоимък. Целият му екип, асистенти, всички знаят, че където и да отиде, дори да е за един ден, наема имение, Airbnb или в една от къщите си, един от апартаментите си, хладилника винаги трябва да е пълен. Първото нещо, представете си, което екипа на Златан Ибрахимович се събира, дискутира, когато той е на път да си неме някаква къща, е кой ще напълни хладилника. Сега, това не е защото той иска да яде или защото ще яде. Най-вероятно дори няма да яде от хладилника. Но веднъж бил в едно имение и отворил хладилника и хладилника бил празен и той преживял емоционална паника атака. Защото хладилника, празният хладилник го е върнал 30 години назад, когато е бил в махалата и имал празен хладилник. Не, че жена ти е направила нещо откачено, просто ти си бил травмиран преди и сега нейното нормално поведение предизвиква абнормална реакция от твоя страна. Не знам дали сте тук днес. Това е като имах един познат, който супер близки семейни приятели се събрали и близки като братя и сестри. И по едно време той стои отстрани и жена му си говори с неговия приятел. И изведнъж на него му пристраква. И отива и започва да крещи. Що се говори с него? Какво правиш? Избухва. Ама извън пропорция. Защо? Защото предишни взаимоотношения жена му е изневерила с най-добрия му приятел. Ако нямаш стратегия за избиране, травмата ти винаги ще се включи и ще донесе разруха. О, аз съм изцелен. Да, ти си изцелен. Но нека да ти кажа това. Ако си бил зависим към наркотиците, дори да си изцелен от 30 години насам, не дай да влизаш в клуб, в който се продават наркотици. Ако си бил зависим към алкохола, мога ли да преподавам? Онзи ден си говорих с Миро след концерта му. Празнуваме вече 4 или 5 години. Без алкохол. И той ми казва за пореден път, казва: пасторе, дори камбуча не пия. Не си позволявам камбуча, защото вътре има някаква ферментация, която се случва и не искам дори да си давам шанс да правя тази умствена връзка. И се чувствам толкова щастлив, защото съм свободен. Какво значи това? Чуйте ме. Травмата не може да се включи
Защото той е изградил стратегия за вземане на решения в определени обстоятелства. Изчакай малко, Венци. Знаете, когато Венци се качи, значи трябва да свърша. Свършвам. Решението е заключение, извод, постановление. Това е много силно. Днес трябва в това послание да решите, че няма да вземате решения емоционално, благодаря за това, амин, или от травмата си, хайде говорете ми. Имам болка от това, че съм имала контролиращ приятел и сега мъжа ми е силен характер и се чувствам като че ме контролира. Не, може би той не те контролира, просто ти реферираш към травмата си. Не сте тук днес. Трудно е да разбереш защо хората понякога реагират извън пропорция на определени неща. Много често е защото някога преди нещо им се случило, което ги боли. И дори да е спряло да ги боли, спомена е там и те си казват, ето сега пак съм в това положение. Бог ме е изпратил да проповядвам на някой в църква пробуждане и да кажа, че в тази поредица травми ще бъдат изцелени. Душевни рани ще бъдат изцелени. Душевни болки ще бъдат изцелени. Душевни болести ще бъдат изцелени. О, хайде, ръкопляскайте, като че вярвате. Камон! Бог ще ни изцели и ще ни даде стратегия за вземане на решения, така че семейството ни да бъде различно, брака ни да бъде различен, приятелствата ни да бъдат различни, църквата ни да бъде различна. Хайде, ръкопляскай, ако вярваш, че ще стане. Бутни човека от те му кажи, ще стане различно. Кажи му, твоя избор е врата към алтернативна, нова реалност за твоя живот. Венци, можеш да свириш, нека свърша с тази проповед. Ние вземаме решения, които са продиктувани, когато са съзнателни. Когато сме имали стратегия. Те са продиктувани от истината. Продиктувани от Словото. Когато нямаме стратегия, толкова е голяма тази сила на парадигмата в подсъзнанието, че тук отгоре, в 10% ти можеш да вярваш, Бог е с мен. Но ако отдолу, в 90%, все още се чувстваш сам, ти винаги ще действаш от парадигмата, а не от истината, която си приел на повърхността. И тук идва големия момент. Пастор Максим, ако ти ми казваш, че горния пласт на главата ми, представяме се го по супер прост начин, за да не правим някакви сложни психологически, научни обяснения, може ли така? Благодаря. Ти ми казваш, че горния пласт на главата ви 10% отгоре, където аз съм рационален и съм с ума си и съм на годините си, с образованието си, е толкова по-слаб от 90%, в които аз съм онова 5-годишно дете, което иска да се докаже, което е израснало без баща, което има проблеми със собственото си тяло и с начин, по който изглежда. И ти ми казваш, че мога да идвам тук проповед след проповед и служба след служба и въпреки това да не действам от тези 10%, които ти ме учиш, а от тези 90%, които живеят в подсъзнанието ми. Трябва да се промени парадигмата. Знаеш как се променя парадигмата? Ако ние имаме някакво съдържание в тази чаша,
и искаме да сменим съдържанието. Не може да излеем съдържанието. Нали? Не може да излеем главата. Как сте? Топло ли ви е? Това беше друга проповед, спокойно. Не можем просто да ти измием главата. Колко от вас разбират се? Нали? Винаги се връщам към това с обновяването на ума, защото това е най-важният процес в християнския живот. Какво прави обновяването на ума? Обновяването налива... Има ли някаква газирана вода там? Дай малко. Да. О, дай ми... Още има ли? Дай още. Има ли още? Дай още. Искаме да сменим водата, нали? Единственият начин е да наливаме и да наливаме, и да наливаме, и да наливаме, и да наливаме. Толкова много трябва да налеем вътре, че да не е смесено, защото сега в момента е леко газирано. Нали? Ако искаме да стане как трябва да вземем една хубава голяма бутилка. Ще не може да го изсипеме. Трябва да го отмиеме с нещо друго. Трябва да го изтласкаме с нещо друго. Всички деца първите 7 години действат от едно съзнание. Те нямат горната част на 10% и долната част. Те са просто отворени. И ние започваме да ги пълниме с неща. Да им казваме неща. Да ги травмираме. Да ги формираме. Да ги затваряме. И тези неща стават като парадигми в техните главички. И те растат с тази парадигма. С това вярване, с това убеждение. Те хора стават на по 20-30 години, минават библейски училища, ходят на църква и в един момент, в едно хубаво време, това, което е отдолу, почва да изяжда целия им живот, който са изградили отгоре. Виждал съм го да се случва твърде много пъти. Единственият начин да се смени съдържанието, да се смени парадигмата, е да излееш толкова много ново съдържание, че да обновиш, докато не остане от вкуса на предишното. Римляни 12 казва: затова ви моля, братя, заради Божите милости, да изберете да представите телата си като жертва, жива, свята и богоугодна на Бога, което е вашето духовно служение, за да можете от опит да познаете. Други преводи казват да вкусите това, което е добро, благоприятно, чудесно. Как ще се случи? Как ще пробвам нещо добро? Аз съм пълен с горчилка, минал съм през всички тия неща, имам този бекграунд. Бог казва: налей моето сладко слово в теб, налей моя сладък дух в теб, налей моето сладко присъствие в теб и ще можеш да познаеш и да вкусиш от опит. Когато ние имаме стратегия за вземане на решения, ние започваме да вземем решения от нашата вяра, базирани на нашите ценности, на нашите принципи. Тоест, вече не сме водени от емоции и травма и какво се случи, и какво чувствам, и културата на деня, и това, което казват, че в момента е нормално. Не, ние сме водени от вяра, кажи вяра, и ценности, кажи ценности, и от принципи, кажи принципи. И чак тогава вкарваме нашите преференции. Света живее от преференция за сметка на всичко друго, което казах.
това ми харесва повече, искам това. Ама това ще ми разруши живота. Но това е което искам. Вярващият човек живее от вяра. Хайде, аз проповядвам. Вярващият човек живее от ценности. Вярващият човек живее от убежденията си. Хайде, аз се опитвам да проповядвам днес. Вярващият човек живее от принципите. И чак след като съм минал през вярата и принципите и ценностите, стигам до това, какво всъщност му се иска на Максим. Моята преференция не е по-важна от Божите принципи. И ако аз усещам нещо, искам нещо, чувствам нещо, което вярата ми и ценностите ми и принципите ми казват, не би следвало да искаш това. Аз не се обвинявам за това, не се самообичувам за това, но знаете ли какво осъзнавам? Ето тук трябва да наливам още. Защото стария модел, старата програма, старата парадигма още работи там. В коя област старата парадигма води живота ти? Може би е здравето ти, може би е взаимоотношенията ти, може би е в някакви определени ситуации. Бог казва, аз искам тази област да я залея в тази поредица. Искам да я изпълня в тази поредица. С моето слово, с моето присъствие, с моето помазание. Да ви кажа ли най-хубавото нещо за преференциите, четвъртото? Защо са на четвърто, на последно място за мен? Ще са променлива. Колко много неща, които исках много. Към днешна дата се чуда как да се отърва. Истинската интроспекция винаги е в ретроспекция. Не можеш да схванеш кой си преди да си пробвал. И тук идва проблема с пробването, когато имаш принципи и вяра и ценности и въпреки това пробваш твоята преференция. Ако принципите, вярата и ценностите ти диктуват, че това не е правилната посока за теб, въобще не го слагай на масата на избора, не го слагай като опция. Защото тези принципи са там, за да ти кажат, че ако избереш това, ще страдаш. Казвам го и се опитвам да свърша тази проповед наистина с това. Божиите принципи не са закони, с които Бог стои над нас и казва, сега чакам те, само направи го, държи бухалката като някакъв ядосан. Иска да те накаже и те чака само да сгрешиш. Ти един COVID. Имаш такива проповедници, които казват, Бог наказвал с COVID. Други казваха, Бог ги наказвал с болести. Да, как си го представяте това точно? Един добър баща, детето му направило нещо лошо, щупило нещо и баща му казва, така ли, сега ще чупа кръка, за да знаеш да не чупиш повече. Дай си кръка, докато сега. Е така. Знаеш ли сега вече? Научи се! Не ще кажем, той човек е психопат. Защо изповядвате, че Бог е психопат? Пасторе, тогава за какви са тия заповеди? Тия заповеди, затова и през цялото време на проповедта използвам думата принципи, а не думата закони. Защото като ти кажеш закони, ти активирам травмата на контрол и лична свобода. Никой не може на мен да ми казва какво ще правя. Only God can judge me. Всички батки на морето имат един и същи татус. Only God can judge me. И даже някои са имали недобър татуист, който не им го е написал правилно на английски. Before God can judge you, you're judging yourself. Преди Бог да те съди, ти сам се съдиш. И принципите те съдат. И реалността те съди. И знаеш кое е най-силното, което те съди? Резултатите. Божиите принципи ни дават Божиите резултати. И затова Бог казва на Израел, чуйте ме сега, давам ви в момента избор. Цялото творение е пред вас и аз ви давам избор. Благословения или проклятия.
Смърт или живот. Казва, вие решете. И след това казва, изберете живота. Моля ви, изберете живота. Казва, за да ви бъде добре и на вашите деца. Защото изборите, които правите, колкото и да си мислите, че сте индивидуални, вие сте част от колектив. И изборите, които правите, рефлектират на най-малките.